Държавният ни глава Румен Радев удостои с орден Стара планина първа степен. Трикратната ни световна шампионка по художествена гимнастика Мария Гигова посочи нейният 70 годишен юбилей. За мен е изключителна чест да изпълня едно от най-приятните задължения на президента, вменени му по конституция. Да удостоя с орден Стара планина първа степен една достойна жена и невероятна българка. Една жена, която вдъхнови хиляди момичета по целия свят, накара ги да се влюбят в спорта. Жена, която постави България на пиедестал, който вече половин век успешно отстояваме. Една жена, която ни е карала да се гордеем, когато чуваме как заради нея на световната арена се свири българският химн. Госпожа Мария Гигова е първата гимнастичка в художествената гимнастика, която печели три абсолютни световни титли. 1969, 71 и 73 година. С това си постижение тя влиза в книгата на Гинес. Нещо повече, заради своята феноменална спортна кариера, госпожа Гигова получава титлата гимнастичка на 20 век. И от Международната федерация по гимнастика, и от Българската федерация по художествена гимнастика. Особено съм щастлива в този момент да благодаря за високата чест, която ми е оказана от уважавания от всички господин президент. Бих искала да благодаря на Българската федерация по художествена гимнастика и в нейно лице най-вече на президента Иляна Раева, чиято идея беше да бъда наградена с това високо отличие. Действително за мен е много щастлив мига, в който се намирам тук пред вас. Изживяла съм много щастливи мигове и си спомням само щастливите мигове. Не бих искала да помня онези, които са били разочароващи за мен, но бих искала да ви кажа, че точно тези моменти са ме правили по-силна и духом, и тялом, и са ме карали да живея още по-достойно и във всичките си дела да показвам най-доброто, на което съм способна.